Най-популярната книга на Антони Бърджес е «Портокал с часовников механизъм», но ще е истинска загуба, ако останем само с нея. Ето защо продължаваме темата за смеха в литературата с още две книги на Бърджес, останали в сянката на времето. Това са «Антиутопията, непокорното семе» и романизираната биография на Шекспир «Очи със слънце несравними». Ето и кои са нашите гости. Мариана Мелнишка е преводачка, журналистка и преподавателка. Завършила е английска филология в Софийския университет Свети Климент Охридски. Ръководила е българския клон на международната програма Outward Bound за образование чрез предизвикателства в природна среда. Автор на двутомника «Къщите говорят» с над 600 истории на забележителни сгради и личности. Мариана е преводач на знакови книги, сред които «Портокал с часовников механизъм», «Момичето на френския лейтенант», «Птиците умират сами» и 5 тома от сагата за Хари Потър. За превода на «Очи със слънце несравними» от Антони Бърджес получава наградата за изключително високи постижения на Съюза на преводачите. Благо Иванов е кинокритик, писател, редактор и издател. Завършил е кинознание в НАТФИС и е добре познат като част от екипа на сайта «Операция кино», както и с тематичния подкаст «Inglourious Kunts». Автор е на книгите «Добрите, лошите и грозните», «Трансформации» и «Мазето», както и на комикса за възрастни «Седем градски гряха», създаден съвместно с художника Петър Станимиров. Благой определя себе си като допустимо циничен скептик, залитащ към рационално мислене, нощни изкушения и страшни истории. Благо Иванов и Мариана Мелнишка вече са в нашето студио. Здравейте и добре дошли. Привет. Добре заварли. Ние след малко ще покажем едно видео на нашите зрители, с което припомняме ключови факти от живота на Антони Бърджес. Но преди това, как темата за хумора, за сатирата, за сарказма присъства в тези две книги? Нека да кажем накратко на нашите зрители. Какво е специалното в езика на Бърджес, Благой? Ами, най-добрата сатира е, може би, най-острумната сатира. Колкото по-острумна е, толкова е по-остра. А острата сатира, според мен, е реже и понякога остава някакви белези. Добрата сатира не винаги е, възможно, най-удобната и забавната. Понякога тя всъщност е много горчива. И в непокорното семе, според мен, се усеща това нещо. Разбира се, това не означава, че трябва да сме винаги много сериозни, когато става дума за сатира. Точно обратното. Клишето е правилно. Нека се забавляваме, но да си имаме едно на ум, че сатирата има много пластове. Мариана? Книгата е направо смешна. Ако трябва с една дума да назова, да определя, «Очи със слънце несравними» е много сериозна книга, абсолютно фактологична, но така е направена, че човек може да се залива от смях, като я чете. И дали е имал това за цел или сме го постигнали, слава Богу, чрез превода, пренасяйки този прочут елизабетински сленг на български, доколкото това е възможно с нашия език, не знам. Но така или иначе, това е една забавна книга, от която човек може да научи много. Сатирата присъства при Бърджес във всичките му книги. Той е един много добър човек, който сатиризира живота, човешкото състояние, the human condition. За него то е достойно само за сатира и за любов. Темата за любовта. Романтичен стършеловски хумор има в тази книга, както говорихме с вас. Но предлагам ви сега да видим видеото, което обещахме преди малко, да си припомним ключови факти от живота на Антони Бърджа, след което продължаваме и разговора в студиото. Езикът съществува не толкова да описва случващото се, колкото да освобождава въображението. Това са думи на Джон Антони Бърджес Уилсън, или само Антони Бърджес, британски писател, критик, композитор и лектор в университета в Бирмингам. През 50-те години на 20 век от Министерството на образованието е изпратен за 6 години на остров Борнео. Там той написва своите първи три романа, които са известни със сборното име «Малайска трилогия». Романът, който го прави световно популярен обаче, е «Портокал с часовников механизъм». За своята литература като бунт срещу системата, авторът е признат още приживе за класик на модерния роман, но и като един от социалните пророци на 20 век. За голямата слава на книгата допринася и нейната екранна версия, създадена от друг бунтар, режисьора Стенли Кубрик. Филмът «Портокал с часовников механизъм» от 1971 е признат от критиката за един от 100-те най-велики филми на световното кино. Независимо от признанието, което Бърджес получава като писател, той твърди,
че би предпочел да бъде считан за композитор. Освен множество инструментални пиеси, той е автор и на симфонии, които са били изпълнявани публично. Като съчетание от двете си артистични призвания, той използва музикални композиции, за да структурира свои текстове. Например, Наполеоновата симфония, роман в 4 действия. Деветата симфония на Бетовен пък е значим елемент в романа и в филма «Портокал с часовников механизъм». По отношение на него Бърджес казва: «Няма особен смисъл да пишеш роман, ако не покажеш морална трансформация или помъдряване на главния герой». Да, много е важна връзката на Бърджес с музиката и за нея ще стане дума, предполагам, че и в разговора ни с Благой, с Мариана. Благой, книгата, която вие държите в ръцете си и Непокорното семе, излиза 60 години след публикуването си на български език. Защо според вас този роман остава в сянката на Портокал с часовников механизъм, въпреки че е написан в една и съща година с Портокала? Точно така, той излиза в същата година. Може би отговорът е защото всички останали произведения всъщност са в сянката на Портокал с часовников механизъм. Това е един от тези редки примери, при които всъщност киното сякаш успява да додаде достатъчно към една книга. Не я опоручава художествено, според мен, по никакъв начин, но хвърля наистина много сериозна сянка и това е основно заради Стенли Кубрик и неговия гений, но те са всъщност много свързани тематично. Може би това е другата причина, защото когато е екранизирана едната книга, другата остава малко или много в страни, тъй като няма допълнителна медия, която да я популяризира. А пък темата е много-много сходна и темата е свързана именно с тази манипулация, този опит за контрол на човешката природа. Всъщност една от големите иронии на Портокал с часовников механизъм е, че злодея на романа и респективно на филма, Алекс, изигран от Малка Макдауъл, започва като злодей, но в крайна сметка той е почти антигерой накрая. Ти можеш да му симпатизираш, точно защото той става жертва на една такава система, която механизира хората и ги превръща в така морално програмирани, което, както и да го погледнем, е лоша идея. Нека да кажем накратко за нашите зрители. Фокусът на антиутопията Непокорното семе е пренаселването на Земята и начините, системите за ограничаване на популацията. Точно. Колко близо или колко далеч сме от всичко това днес? До голяма степен сме близо по отношение на свръхпопулация, но разбира се, не чак в такава степен. Освен това, тук идеята, основната идея е да покаже цикличността на историята. Как ние всъщност сме обречени да повтаряме едни и същи неща. Нали? Махалото от една страна се завърта, след това на другата страна. И ние, бягайки от едната крайност, неминуемо създаваме друга крайност. Това всъщност е основната тема. Но това, което видяхме и във видеото, има арка на героя, което за мен е много ценно. Основният персонаж, не само той, и главният герой, и неговата съпруга, извървяват някакво определен път, променят се и смятам, че те са светлината в тунела по линия на свободната воля, тъй като за Бърджес свободната воля е есенциална. Свободната воля. Това може би е една от най-важните и най-големите теми в този роман. Кои са така най-отличителните сюжети, най-отличителните теми, които ти би описал, които теб те спечелиха в тази книга? На мен ми допадна по един странен начин образа на Дерек, който е брата на главния герой, защото той е конформист и смятам, че той е един от най-сатиричните образи всъщност в книгата, тъй като всяка една система, всяка една идеология създава конформисти, хора, които са готови в името на кариерно развитие или прочие, да бъдат всъщност изключителни лицемери и те да бъдат морално загубени хора. И може да се каже, че той няма някаква реабилитация за него. Така че на мен това ми допадна, че присъства този човек вътре не само като част от сюжета, но и като част от посланието. Като говорим за времето, за политическите системи, за ограниченията, Мариана, вие два пъти сте превеждали Портокал с часовников механизъм. Единият път е в началото на 90-те, а втория, може би, около 20 години по-късно. Интересна историята, ще се опитам да я маркирам с няколко думи. Когато за първи път попаднах на тази книга 1975 година и естествено ме заинтригува, едва ли бях гледала филма, няма как да съм го гледала, я предложих за превод, казаха, че могат да ни отрежат главите за това. И то
главно заради едно погрешно разбиране. Първо, естествено, по това време насилие и така не може, такива неща не съществуваха в социалистическото общество, но пък руският език беше разбран погрешно, или малко гузен негонен бяга, че визира автора съветската действителност. Ама той тогава още въобще не е видял, ами просто си е бил учил руски език, за да отиде на гости в Ленинград, както са го били канили. Та рекал да си, тъй като е лингвист, тъй като е за него езика е музика, решил да използва знанията си, крехките си все още знания по-руски, да ги приложи в книгата. Не случайно думите са погрешно, с суфикси, афикси, което не е и така. И тогава, когато 1991 година всички знаеки, за че имам книгата, още никой нямаше, хайде бързо давай превеждай, намерили сме едно издателство, и там за няколко месеца трябваше да се преведе. Както разбрах в последствие, водещата редакторка е изпитвала ужас от това всяка дума как ще се приеме дори тогава. Мисля, че беше 91-а година. Дали тази дума ще мине, дали унази дума ще мине. Мина време, книгата добре приета. Имаше и пиеса, която Бърче сам е написал, която също беше поставена с няколко, няколко пъти се игра. Андрея Аврамов е постави. Хората обаче се оплашиха от насилието на сцената, защото то беше зад гърба им по улиците. 93-та, може би, година. И тогава аз започнах да си мисля, че звучението, книгата продължаваше да ми звучи в съзнанието, разбира се, че звученето на два славянски езика не постига онзи ефект, който се постига в оригинала, когато звучи германски и славянски език. И започнах да си мисля, посъветвах се с дъщеря ми, така добре познаваща езиците, дали не можем заедно да направим книгата така, както вече към 2007-2008 година по улиците се говореше и на английски сленг, защото езика вече официално се влезе в живота ни. Всички тези сленгови думички на английски започнаха да се тиражират навсякъде. И стана една смесица от всякакви, както Благой много правилно каза в нашия разговор, едно глобално общуване на всеки със своя език, кой откъдето е захванал по нещо, да не говорим за сега вече 10-12 години по-късно. И тогава си позволих тази смелост да направя Бърджес да звучи и на английски през българския, за българския слушател, читател. А какъв беше подхода ви, когато превеждахте Очи със слънце несравними? И как тази книга променя нашата представа за Шекспир? Това вече е съвсем друго. Това е тук едно смирение, голям страх и много помощ от бърджесоведи, не толкова шекспироведи, бърджесоведи в Англия, И в Румъния. Защото единственият друг европейски език, на който книгата е преведена, е румънски. А вие също давате откази от книгата на вашите студенти, за да така се упражняват започна, в превода? Така започнах. Аз въобще не предполагах какво предизвикателство е тази книга. Попадна ми, хареса ми откъс, че студентите учиха и Шекспир и превод. Хайде сега да се позаиграем с нещо, което ви е уж познато. Шекспир, хайде да го преведем. Беше прекрасно, после си казах защо да не преведем книгата. И тогава настана ужаса. Когато отворих първата или втора страница, искаше ми света да се върне обратно. И притекоха се така приятели на помощ да ме посъветват да се обърна към автора на английски реченци на всички видове сленг, на всички видове човешки дейности. Наричат го мистер сленг. Той е обявен за първия след доктор Джонсън, автор на такива английски реченци. 12 на брой и други книги, разбира се. Любопитна подробност, свързана с книгата, е, че имало идея да бъде направен мюзикъл. Бърджес написва стиховете и музиката за мюзикъл. Всичко е наред. Даяна Рос щела да играе ролята на смуглата дама. Питър Устинов на Бен Джонсън, който пък много е уважавал Шекспир. Но какво се случва? На Бърджес не му харесва идеята за американски мюзикъл. На него въобще не му харесва Холивуд. И тогава се разбира с Манкевич да направят само филм. Обаче не щеш ли точно тогава студията Warner Brothers, които са щели да го правят, продали, купили и проекта, макар и одобрен, пропада. Бърджес обаче не си оставя, както по-български се казва, магарето в кълта. И проучванията му, сериозните му проучвания за живота на Шекспир, претворява в една академична биография на Шекспир,
която за щастие беше издадена в България 71-ва година. Причината, поради която Непокорното семе излезе, беше защото аз съм огромен почитател, но ние това си говорихме всъщност преди ефир с нея, че има много неща за наваксване. Има много неща, които са пропуснати и се надявам тези разговори да така да събудят интерес към този автор, защото той наистина е изумителен. Бъджи си имитирал и 984, като написва 985. Та, за да, като стана дума за Магарето, освен че прави тази биографична книга, самия сценарий на филма той вмъква в една от своите книги и това е Ендърби 4 от кватрологията Ендърби. Две от Ендърби излязоха в България, пак от издателство, но за съжаление не са добре популяризирани. Последна минута от този разговор. Нека да кажем, че има много паралели в тази книга. Действието се развива в времето точно преди Великден. Точно така. Също сега е и месец април. Месеца, в който е роден, месеца, в който умира Шекспир. Какви са накратко другите паралели? Крилатата мисъл на Шекспир в случая е, че той трябва да създаде от хаоса, да създавам от руини, буклуци, грях и хаос, други образи, наред и красота. Това е идеята на цялата книга на Бърджес. Той приема света такъв какъвто е, без да го съди, но го илюстрира с думи и с този страшен елизабетински сленг. Илюстрира го и в тази книга, и в Непокорното семе. Много ви благодаря за участието в предаването днес. Много ни беше приятно. Вярвам, че сме дали полезни идеи за нашите зрители.